се случва? Първо искам да изкажа съболезнования към семействата и близките на загиналите и да апелирам към нетолерантност по отношение на тези престъпления, защото действително зачастиха случаите за наканалджийство. Това, освен че е заплаха за националната сигурност, считам, че трябва да проявим наистина нетърпимост и да се прилага цялата строгост на закона за тези престъпления. Каква информация разполагате до момента? Към настоящия момент с информацията, която разполагам, че са преминали оградата и това е всичко. От малко търмо са влезли оградата? Не мога да кажа с точност. Все още се събират данни. Очаквам аз тази информация. А знаете ли, издирва се един от тях, дали става въпрос за човека с самите мигранти? Към момента няма тази информация.